Помня го този свят много отдавна. Чак страх да те хване. По вашето броене има 8000 години. За толкова време всякакво съм виждала. И войни съм виждала, и мир, и умни народи, и варвари. И всичко съм преживяла. Та до днес. Сега се припичам на слънце и си мисля, ако му е къса паметта на един народ, теглилата му са дълги. Почне ли да запазва писаното от умните човеци и да ги тачи, значи расте. Разпилява ли го, няма да мине много и той ще се разпилее, защото писаното слово остава. Другото го покрива времето с прах и бавно избледнява в умовете на човеците. И после никой не знае за него. Без книжните никой не ги помни. А умен е онзи, който се учи от грешките на другите. Така не стига до нуждата да ги прави сам. Затова е писаното. То ни разказва за световете на другите. А колкото повече светове си познал и на колкото повече хора си отворил вратата на своя свят, толкова повече си живял. Другото е суета на суетите. Защото човек днес е тук, утре го няма. И паметта му се стопява като бучица захар, оставена на слънце. И изчезва заедно с него. И нищо не остава. Само прах и вятър. Виждала съм цели царства да се стопяват пред очите ми. От огромни дворци да остава купчина камъни. Виждала съм да разграбват богатствата им, да избиват хората им. И после само книгите разправяха, че някога ги е имало. Последното ми име е Стара Загора. Бях Берое, Августа Траяна, Боруй, Иринополис, Верея, Ескизара, Железник. Много имена смених през вековете и много деца изпратих. Ей, тук съм още по турско. В годината на Априлското въстание. А на тая тук фотография почти ме няма. Правена е тъкмо след Руско-турската война. Ей, тук виждате ли? 50 години по-късно. Пак ме има. И не знам дали поради той, че толкова пъти ме нападаха, ограбваха, съсипваха, сриваха до основи. Много децата ми се изучаваха на книга. Да разказват, да записват и да предават. Да се научат да затварят очите на отминалите дни и да отварят очите на утрешните човеци. За тях искам да ви разправя сега. За моите деца. Помните ли това? От Петко е. Той му писа думите. Дойде даскал тук някъде към 1875 по вашето броене. Подир 2 години посрещна войските на Гурко и Скобелева, руските генерали. И стана за малко време кмет, първият ми кмет. Но каквото беше събрал и записал от народния ум, изгоря, когато за последно турците ме подпалиха. 15 000 пословици народни му стопи огънят и всичките му ръкописи. Подир няколко години вече свободна България го издигнаха председател на Народното събрание. После беше министър на Народното просвещение, министър на вътрешните работи. Ей, такива кметове и министри, дай Боже повече. А малко преди да дойде Петко за даскал, Георги се роди. Момчето на Иван Бакалов. Будно момче, много искаше да знае.
и много научи и себе си, и другите. Бяха го изключили за бунт от Пловдивската мъжка гимназия. На 18 години се събра с социал-демократите и с тях остана до края. Даскал беше, после печатар, издател. Много написа за българското възраждане. Преведе от разни езици близо 290 книги, главно обществени и политически изписания издаваше. И на много от събратата си помогна по пътя. Добър човек беше. Той, Георги, измисли литературното име на Николай Михайлов. Той измисли да се казва Лилиев. Ама за Николай по-сетне. За него специално ще ви кажа. Всичко по реда си. В 1875-та, 2 месеца преди злополучното Старозагорско въстание и близо 3 години преди освобождението от Турско, тук се роди Кирил Христов. Рано загуби родителите си това момче, да го отгледаха роднини. И го изучиха в София, после в Триест. Там се запозна с написаното от големите поети на Италия. Сложен човек беше Кирил. И сложни бяха връзките му с другите писатели. Беше се изпокарал, кажи речи, с всички. Ама си знаеше цената и настояваше другите да се считат с нея. Иначе можеше да отнесат някой бастун. Виж, към жените се отнасяше другояче. В тях виждаше жрици, дето служеха в храма на любовта. Ама този храм не се нахождаше в душата, както беше при Яворова. При Кирила този храм се казваше легло. А свещените атрибути на храмовите служители бяха телата и устните. Прости, мъртвило, роден край, прости. Пред мене нов живот се днес открива. С нов трепет се сърцето ми опива и моят дух неудържим лети към щастие, към бури и вълнения. Пиян съм аз от моите младини. Тъй хубаво е всичко около мене. Жени и вино, вино и жени. В по-сетнешните години от живота си отида да живее в чужбина. След 1922 в Лайпциг, а след 30 до 38 в Прага. И от време на време държеше в течение тамошното общество върху движението на съвременната литература в България. Умря в София в 44-та. И каквото остана от него, тук е, на склад. Пази се, ама за кого ли? Сега никой не може да го види. Та пак за онова време. 2 години бяха минали от подписването на Търновската конституция и князът Батенберг реши да я суспендира, че му ограничавала правата и давала прекалени граждански свободи. Направи преврат, махна я, тури в редом гавази, нареди избори за ново Велико народно събрание и почна да управлява с укази. Та като стана дума за гражданските свободи, точно в тая година тук се роди друго от любимите ми момчета – Димитър. Той щеше по-късно много да ги буде. И политици, и граждани, с острото си перо. Сирача се роди. Баща му си отиде рано-рано, не можа да го дочака. Ама голям човек порасна Димитър, напукна сиромашията. И какви неща написа, и колко заспали събуди, и още колко можеше да събуди, ама да можеше да излезе веднъж от тия кашони, да се изправи пред живите и само да ги погледа в очите. Ей тъй, само да ги погледа. Ей това той го написа преди 100 години, точно около началото на Балканската война. Обичам те, като жена повлякла ме с безброй оглавници. О, малка хубава страна на изпращелите държавници! Обичам те като жена с 1000 чаровни прелести. О, бедна хубава страна на алчни допотопни челюсти! Обичам те като жена, която шепне обещания,
о малка хубава страна на общогражданско мълчание. Мяза ли му да е писано преди 100 години? Ама от тогава написа го и отида на войната. Та като прочетете някъде Димитър Подвързачов, той е и весел, и тъжен, ама голям човек. Той епитаф си го написа сам за него си. Роден аристократ, във вечно безпаричие, живя като в ад, но с нужното приличие. И в своя нежен страх и весело безволие редактор бе на смях. Умря от меланхолия. А това е Георги. Той дойде тук чак през 1905. Иначе е набор на Димитър Подвързачов. И двамата са родени в 1881. Георги се роди в село Тарафа, близо до Цариград, в много сиромашко семейство. Баща му беше въглищар, 9 деца хранеше. Георги написа първите фантастични романи в българската литература. О, Корс и Теут се бунтува. Прочетете ги някой път. И в двата романа главните герои страдат от човешката завист, от човешката ограниченост, властолюбие и посредственост. С много такива неща се беше сблъскал Георги в годините, затова така ги беше наредил на книга. А тази пиеса знаете ли? Еленово царство. Драматическа легенда в стихове. Гледали ли сте я? Много е хубава. Георги Райчев я писа. Още един Георги. И той мое момче. Отделни разкази печаташе до войната в различни издания, а по-сетне от 18-та година насетне издаде няколко книги с разкази, няколко детски книги, тая пиеса и още много неща. Добър писател. Без малко да го изтървят да си иде още като бебе. Ама го спаси едно чудо. И добре стори чудото. А този познахте ли го? Николай. Най-чистият български поет. Най-тънкият, най-деликатният. И той е мое момче. Дойде на бял свят в 1885. Ама нема късмет и той с родители. Господ прибра рано и майка му и татко му, та го оставиха кръгло сираче. После, като поотрасна и работеше чиновник в една банка, къде 18-та си година, срещна Димитър Подвързачов. И той го насърчи. И му много помогна да се занимае с поезия. Та така. Николай стана един от най-големите поети на България. Знам, че знаете негови стихове. Всеки знае. Тихият пролетен дъжд звънна над моята стряха. С тихия пролетен дъжд колко надежди изгряха. Той го писа точно към края на Световната война. Тогава още не я викахме първа. Не сме знаели, че и втора ще има. Николай беше мобилизиран на фронта. Беше кореспондент, като Димчо от Копривщица, дето го убиха на Македонския фронт. Големи приятели бяха двамата. И Николай много жалеше за Димчо, много. Николай и Димчо, заедно с Подвързачова, печатаха нещата си в Българан и в Съвременник. Списание на едно друго мое момче, Георги Бакалов, нали ви разправих за него? Дето измисли на Николай псевдонима Лилиев. Така. А това помните ли? Светло утро, ти прокуди всяка пара и мъгла. Пеперуди, пеперуди, тънки сребърни крила. Николай можеше да вижда отвъд видимото. Там, дето повечето човеци не могат. Думите му бяха тънки и прозирни. А за тях трептеше пеперудената му душа, чиста, като дъждовна капчица. Николай правеше музика от думите. Съмна в сънните градини, всяка капчица роса отразява ведро сини небеса.
От 34-та насетне стана драматург в Народния театър в София. И там се захвана да превежда за нуждите на театъра Шекспир, Корней, Юго, Ипсен. Много пиеси преведе, но стихове повече не издаде. Защото дойдоха други времена, други хора, почнаха едни други работи да се пишат. Те новите Николай нито го разбираха, нито го виждаха. Николай го разбираха тези, дето трябваше да го разбират. И той ги разбираше. Това е едно негово писъмце до Ивана Хаджихристов, пак мое момче. Ето го и самият Иван. Хубавец беше и той като млад. На мен всичките ми деца са хубави. А сега, като си спомня за него, това ми излиза пред очите. Аз съм роден в Южна България, де слънцето, както се казва, върви по небето и не залязва. В една малка стая, по-малка от мене, написах всичките си стихотворения, пълни с обич и с съмнения. А имаше едно стихотворение с вълшебна мелодия. Анна. Така магически разказваше той в него за живота, за любовта, за смъртта. Такива красиви, печални образи надничаха из това стихотворение. Тъмне е пръстенът ми скъп и носи вечерно безверие в сърцето многолика скръб. Обезумелите химери се приповдигат на тълпи. В часа на вечерно безверие какъв възторг ще ме опии. И Онегин преведе по-сетне на български и още много неща. Аз казах ли ви, че беше един от основателите на радио Стара Загора? Казвам ви. И му беше директор от 37 до 39. Първият директор. И аз много се гордея с него. Сега не може да не ви разправя и за другия от поетите иванчовци, както по-сетне им викаше Далчев. Иван Мирчев. Той беше няколко години по-малък от Хаджихристова, но като дух бяха еднакво големи. Гордо стъпваше Мирчев. И имаше защо. Вижте как хубаво редеше стиховете си. Пълни бяха с чудни образи. Много избледнял си ти от мисъл. По студеното лице минава сън, задушава светлина извън и се спира. Морен кръг описал. Думите му бяха тревожни, напрегнати. Нямаше много радост в тях. Тук се роди, тук умря. Не отида в София. А помежду иванчовците в 1895 се роди Георги. Гео. Знаете, Гео. Всички го знаят. Момчето на Милю Касабов от Раднево. Само 30 години живя това момче. И ми го убиха. Първо англичаните го улучиха при Дойран. Беше само на 22. Ама не можаха да го убият англичаните на фронта. Нашите го убиха. 8 години по-сетне. Така го убиха. С една жица около врата. И го хвърлиха в общ гроб. Като куче. Пречеше им, че голям беше. Колко още имаше да напише, колко имаше да каже, колко имаше да преведе от чуждите езици. Господ дава от време на време на човеците по някой такъв, ама те обикновено го убиват. Малки са още човеците. А Гео беше голям. И голям тъпан думкаше в гърдите му. Мира не му даваше. Кръвта му сякаш я блъскаше някаква силна машина. И неговият писец записваше този ритъм. На листа, като кардиограма. С хиляди ножа прободен народ, затъпен, унижен, по-нищи от просяк, останал без мозък, без нерви, възстана из мрака тревожен на своя живот. О Боже, подкрепяй свещеното дело на грубите черни ръце, влей смелост в нашето гърмящо сърце. С
Сърцето му галопираше, задъхваше се, сякаш знаеше, че времето му е малко, а много имаше за казване. И бързаше да каже повече, че повече да помогне, докато е тук. Голям товар носеше моят Гео и голяма рана отвори в сърцето ми тая смърт. Подир Гео родиха и това момче. То стана голям артист в София. Ама преди той учи театрално изкуство във Виена. В София стана един от създателите на художествения театър. И пиеси писа. 8 пиеси има. Някой може да ги знаете. Калин Орелът, Хан Татар. Чакай. Върни малко. Той е Д.Б. Митов от Казанлък. Димитър се казваше, ама всички му викаха Д.Б. Митов. Някой даже му викаха Д.Б. Учи в Сорбоната, в Колеж де Франс. Беше редактор на Литературен глас. Его тук с кръга Развигор, редом Селин Пелина и Балабанова. Димитър преведе на български сумати френски автори. Зола, Рембо, Дюма, баща и син. Той беше един от основателите на Висшето театрално училище в София, дето после Витязь го кръстиха, ама сега как му викате не знам. Това ми е момичето. Магда. Сред толкова юнаци, тя ми е като звездичка. Тая песен не знаете, нали? Ако зажалиш някой ден. Всички я мислят за народна, защото целият народ я пее. Ама Магда я написа. Марин Големинов и нагласи музиката. Сега който и да я питаш, ще рече Стара градска. Няма лошо, Нека да си я мислят за народна. Важното е, че я пеят повече от 80 години. Магда написа много стихотворения. И песни писа, и за опери писа думите, дето ги пеят певците, и за филми писа. И нея я дадохме на София, като много други. Ама не се. Нали за България всички работеха. Сега, нали имате още малко време? Трябва да имате. За Веселин. За него не може да нямате. Той ми е много свиден. На доктора Ханчев момчето. Такова хубаво момче. Толкова чисто, толкова честно. В себе си носеше оная чувствителност за болките на света, дето прави човеците големи. Големият човек може и чуждата болка да носи. Малкият не може и своята да понесе. Веселин беше от големите. А големите хора, дето викаше едно друго мое момче, са големи от малки. Беше само на 15, когато Д.Б. Митов му пусна 2 стихотворения в Литературен глас. И докато стана на 19, в писателските кръгове вече го знаеха. Веселин от Стара Загора. Отида в София право да учи. Право ли? То отвътре го подпират думите, подредени в редички като войници и нагласени като музика. Какво ти право? Издаде Испания на кръст. После замина на фронта. Там нареди стихове в паласките. Пишеше, че на фронта омразата държала карабината му, ама той целият беше любов. Русокоса моя, чипоноса, синеока моя дъщеря, спиш си ти. Не знаеш ти какво са залповете, грозното ура. Спи, далечна, ненагледна моя, спи си в тишината. Нанина. Аз вървя сред грохота на боя, за да пазя твоята тишина. Тънко усещаше нещата това момче. Вашият свят, що не се заслушва повече в такива човеци? Що слушате уния, дето ви говорят само за пари? Що не си слушате поетите? Те всичко знаят преди останалите. Много преди. Понякога си мисля, че са дошли да изболеят всички болки на света.
та да не остане болка за другите. О, трябва този свят да се изстрада. Повторно трябва в теб да се роди и всяка вещ и образ покрай тебе сърцето твое да пресътвори, за да останеш, за да си потребен, за да те има и след теб дори. И той се отида без време. Такива човеци Господ си ги прибира бързо. Че те и на него му трябват. Умираше, а не спираше да вика: жив съм. Още го чувам. Веселин. Моят Веселин. Последното ми име е Стара Загора. Бях Берое, Августа Траяна, Боруй, Иринополис, Верея, Ескизара, Железник. Много имена смених през вековете и много деца изпратих. Сега най-добрите ми деца са събрани в склад. Първо ги давам на София, после на Европа, после на смъртта, после на склад. Ама те са преценили сегашните хора, че в склад ще има най-добре. Хем да не пречат на никого, защото той един като има буден и прече на останалите да спят. Преди години им бяха направили литературен музей, да ходят децата там, пък и не само децата, да гледат, да попрочетат това-онова, да видят писано от ръката на самите писатели. И хубаво беше, и сума народ се извървя да гледа. Ама като дойдоха по-нови времена и живите взеха да се разширяват. И то за умрелите не остана място. Сън ме не хваща нощем. И така го мислих и инак. Все искам да им видя пак бюрата наредени. И върху тях мастилниците, листовете, моливите, очилата. Толкова са ми свидни. Най-добрите ми деца. Във всичката държава няма друг град, дето да е родил толкова писатели и поети. Аз сега да нямам една къща да им дам. За срам. Да ми се смеят другите градове. От цял град една къща да нямам. Много ме боли тая работа. Много. Ама